Здравейте, аз съм Фантапор. Днес ще ви кажа, ако бях направил сам, ще ви кажа, докато бях умрял, бях 17 лева, не знам, мисля, че бях 16 или 17, имах диаманти от мене, 8 или 9 диаманта, но паднах и умрях, имах и диаманти на кека, които станах и вече нямам диаманти. Тук в инвентара си имам още работи. Тази къща е строена survival и ето как изглежда. Се получава готино. Трябва две тухлички просто. Потом дърво. Оттук дърво. Термитка. Стъклото. Глас. И да. Торфо и трябва да се осветлите също. Обикновено. Ох, какво е. Да, съм направил. Тук съм направил за какво, нали това да не се бъркам къде ми къщата. Имах ендър. Също имах ендър, да. Имах ендър портал, обаче къде сега точно нататък из гората беше? Не знам, и го изгубих, сега не мога да го намеря. Тъй. Така. Тук този чест ми е пълен, няма да вкам и тези чести пак няма нищо. Пак няма нищо, същата работа. Тук като... Да. Работи тук. Видите, тия кошки всякако искат. Някой се самоубила пак. Тъй. Тук ми е минута надолу, къде съм копал. Тук ми е легото, което си писах един. Не, наистина, тук ми е на играта просто. Тук съм направил така, че си много държи. Таван. Какъв лак. И тук ми е фермата. Която за обиране вече тук. За обиране. Да, и общо взето това е общо. Този епизод иска да правя, направих просто за, не знам, за няколко време. Не за няколко време, не знам, за 1 или 2 часа. Може и повече да са били. Със сигурно са повече от 2-3 часа. И да, иска да покажа общо взето кой направих. Да, това ще отклипа. Ще направя друг епизод на Майнкрафт на същия сервер. Може да копам. И да, това ще е отклипа и да, до скоро.